Спечелихме фул драфта и ето и това. Спечелихме и паковете с малко ще ги отворим. Ето! Четвъртият матч. И какво ще ни даде? Премиум Голд пак и Джамбо Премиум Голд пак. Един пак. Ами, невероятно. Премиум Голд пак. Какво ще ни се падне? Отваряме го. Бум. Таланта. Аз ще си ги запазя. Но това е мечтаният пак. Какво ще се падне? Отваряме го. Бум. Помислиш, че Дехеа. Айде бе, човек. Защо? Това колко ли ще струва? Защо? Помисли си, че е Дехеа. Но то няма смисъл така. Гачи тъпото. Окей. Значи... Чакайте. Да видя само колко му е цената. Направо вижте как. Тук е така. Да, направо е така. И ми трябват... това хора. Може да... Там трябваше да ни се падне. Дехеа, бе. Хора, знае. Това беше този клип. Така че, чао.